Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Станислав Куртев пита каква е причината Дейвид Култар да напусне Макларен и да отиде в новия проект на Red Bull. Да не би с Рон Денис, да са имали лоши взаимоотношения в последния сезон на Дейвид с отбора. Не, нищо подобно. Мисля, че Дейвид Култарт в крайна сметка трябваше да продължи кариерата си в един нов, току-що изгражда се отбор, защото годините му в Макларен приключиха. Те работиха толкова много години заедно, постигнаха всичко, което можеха да постигнат заедно. Самия Дейвид в така анализи на кариерата си е споделял, че от един определен момент нататък просто е разбрал, че не може да победи Мика Хакинен, той е по-бързи от двамата. И поемането в една съвсем друга посока, когато си вече на една по-сериозна възраст, с един огромен опит във Формула 1, е съвсем нормално нещо. Още повече, че проект Red Bull изглеждаш още в началото на своето създаване, много свеж, много с сериозен потенциал и Дейвид Култарт според мен направи един прекрасен избор, защото той до ден днешен работи с Red Bull, печели едни най-лоши пари от работата си с тях и се чувства по един прекрасен начин. Аз не мисля, че той е неудовлетворен или че е имал какъвто и да е конфликт с Рон Денис. В крайна сметка отбора на Рон Денис в тези години беше топ тим, който се нуждаеше от ново поколение, свежа кръв, силни пилоти, които да развиват отбора и да го водят към следващите титли, защото Дейвид просто беше достигнал потенциала на своите възможности. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.